Новият парламент се закле. Президентът Румен Радев обяви, че консултациите за нов кабинет започват в понеделник. Новият председател на парламента е Ива Митева. Частично бедствено положение в Велинград заради разрушени диги на реката в района. Продължава реставрацията на парижката катедрала Нотр-Дам. Тя трябва да бъде открита след 3 години. Вие сте с обедните новини на БНТ в четвъртък. Добър ден! Депутатите от новото 45-то Народно събрание се заклеха днес. Първото тържествено заседание се проведе в старата сграда на парламента на фона на протести пред нея и без електронна система за гласуване. По традиция заседанието беше открито от доайенът сред депутатите Мика Зайкова от Има такъв народ. Премиерът Бойко Борисов депозира оставката на кабинета. Консултациите за съставяне на правителство са насрочени за понеделник, заяви президентът Румен Радев в обращение към народните представители в парламента. А Ива Митева от Има такъв народ беше избрана и за председател на Народното събрание. Как беше открито тържественото заседание и какви бяха акцентите от изказванията на парламентарните групи? Сега ще ни разкаже Деси Маркова. Добър ден! Добър ден! Определено интересен първи парламентарен ден. Не само защото сме в старата сграда на Народното събрание, а за това, че журналистите този път след много месеци отново бяха допуснати в кулоарите на парламента и бяха сред депутатите, въпреки заканата вчера, че това няма да се случи и те ще работят само от зала Запад. Така, може би около час преди да започне Народното събрание, бяха доста хората в кулоарите на парламента, тъй като новите депутати заради бързото решение на тържественото заседание да бъде тук в старата сграда, нямат стаи и всъщност се събраха много хора в кулоарите и клуба на депутата. Мика Зайкова развесели залата още в началото до аенът, който откри заседанието, като им пожела да се усмихват повече, за да покажат, че в 45-то Народно събрание работят хора с добро настроение и чувство за хумор. Тя отправи към тях послание за единност. Каза им да работят упорито с една цел – България, и цитира девиза, който е изписан на тази сграда – Съединението прави силата. Всъщност в много от изказванията се чу този девиз – Съединението прави сила, с призиви за единност, с призиви за това как трябва да се възстанови доверието в парламентаризма. Но в същото време проличаха и големите различия между формациите. ГЕРБ обявиха, че са победили, но всъщност се оказват малцинство в този парламент. Това, около което се обединиха всички, е, че най-вероятно неговия живот няма да е много дълъг в изказванията си, но ще трябва да направят бързо изборни промени и да одобрят плана за възстановяване. Чуйте повече от репортажа, който направи Александър Марков. Точно в 9 часа доайена сред народните представители Мика Зайкова откри първото заседание на 45-то Народно събрание. На 4 април той ни изпрати тук в тази зала с една единствена поръка – промяна. Минути по-късно 240-мата се заклеха. Заклевам се в името на Република България да... Изолираните заради COVID-19 се заклеха онлайн, сред тях и Слави Трифонов. След 9 часа стана ясно също така, че правителството е подало оставка. Това или е срам пред народа и пред вас да дойдат тук и да си подадат оставката, или е пренебрежение
От трибуната коалицията ГЕРБ СДС заяви, че избирателите са поставили коалицията отново на първо място и че трябва да се отговори на тежки въпроси. Ще продължи ли подкрепата към бизнеса? Ще има ли нови ограничения? Ще бъде ли запазен курса към еврозоната? И как ще бъдат защитени 29 милиарда евро, предвидени за България от Европейския съюз до 2027 година? Ако нашето предложение за кабинет не бъде подкрепено, отговорността за стабилността и развитието ще бъде поета от втората партия, тази на господин Станислав Трифонов. И може би останалите формации, които се самопровъзгласиха за носители на промяната. И точно тук е време мълчанието да бъде нарушено. И зрителите на шоуто да се запознаят с краткосрочните и дългосрочните управленски намерения на втората политическа сила. Има такъв народ заяви, че този парламент едва ли ще изкара пълния си мандат. Според тях парламентът е различен от всички останали, защото в залата има хора протестирали цяла година. Вкарват веднага промени в изборния кодекс за премахване ограниченията върху секциите в страни извън Европейския съюз и един лев партийна субсидия. Няма нужда да се лъжим, че този парламент едва ли ще изкара пълния си 4 годишен мандат. Не е ясно колко ще изкара, ще работи толкова колкото трябва и ще стане ясно съвсем скоро. Но това поставя пред него една основна задача и тя е промяна в избирателния кодекс. Задължителна промяна в избирателния кодекс. Има няколко елементарни неща, които искат хората и които този парламент е длъжен да направи. За да може всеки един български гражданин, независимо къде се намира по света, реално да може да упражни правото си на глас. Лидера на БСП Корнелия Нинова заяви, че от партиите в парламента се изисква разум и отговорност, тъй като страната е в здравна, социална и икономическа криза и е на прага на финансова и политическа. Няма да правим голяма коалиция. Ако сме искали, можехме да я направим преди 4 години, да си спестим много проблеми и да се обогатим. Не го направихме тогава, не го правим и сега и моля за спиране с тези спекулации. Бихме подкрепили правителство, предложено от втората сила, Има такъв народ, по политики, насочени към разграждане на порочния модел на управление и градеж за България. ДПС разчете разположението на силите в парламента като воля на избирателите за промяна и нов модел на управление. Заявиха, че са готови и за нови избори веднага. ДПС би подкрепило правителство на трите нови политически сили в 45-то Народно събрание със следните приоритети. Първо, план за излизане от пандемичната криза COVID-19, включващ нова ускорена вакцинационна програма, по-ефективни икономически и социални мерки за защита на населението и бизнеса. Второ, изготвяне и приемане на програма за възстановяване и устойчивост. Според Демократична България, Народното събрание, което не се знае колко време ще съществува, трябва да има за приоритети законност, управление на пандемията, реформи и промени в Конституцията. Които си поставят за цел на първо място да поставят главния прокурор под ясна демократична отчетност от страна на парламент. Не може повече да има център на власт в републиката, който не подлежи на демократична отчетност. Това положение трябва да бъде прекратено. Последния път, когато говорих от тази трибуна, аз си подадах оставката и казах това. България се установява прокурорска република. Според Майя Манолова от Изправи се мутри вън, първата работа на парламента трябва да е ревизия на досегашното управление. Партията още днес ще внесе проект за комисия по ревизията. Заставам пред вас по волята на хиляди български граждани, за да потвърдя от тази трибуна една от целите, с които хората от площадите ни изпратиха тук. Мутрите вън! Първата стъпка към изпълнението на тази цел е изваждането на мутрите от управлението на страната. Първите политически заявки са направени. Какво ще бъде изпълнено, предстои да видим.
Традиционната обща снимка, която бележи винаги началото на всеки парламент, този път не се състоя. Причината, това, което успяхме да чуем в кулоарите, е, че трите нови формации не са пожелали да се снимат заедно с депутатите от партия ГЕРБ. Благодарим ти, Деси Маркова, за първия работен ден на новия парламент. А сега към избора на нов председател на парламента, след процедурни реплики и по-остри изказвания, в крайна сметка за председател беше избрана Ива Митева от Има такъв народ. Подробностите за избора как протече ще научим от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден! Както и ти каза, Ива Митева беше избрана с подкрепата на 163 депутати. За Митева гласуваха всички парламентарни групи, с изключение на ГЕРБ. От ГЕРБ обаче гласуваха въздържал се. Да кажем няколко думи и за самата Ива Митева. Тя е юрист с дългогодишен стаж в администрацията на Народното събрание. Започнала е като експерт и е стигнала до директор на дирекция в Народното събрание. Също така е преподавател в Нов български университет. Другата кандидатура за председател на Народното събрание беше тази на най-голямата парламентарна група в парламента на ГЕРБ СДС и това беше Цвета Караянчева. Гласуването при нея беше подобно като това на Ива Митева, само че с обратен знак. Против Цвета Караянчева гласуваха 163-ма. За нея 75. Това бяха депутатите на ГЕРБ. Известно напрежение се създаде около правилата за избор на председател на Народното събрание. От Има такъв народ предложиха при гласуването да всеки депутат да дига ръка и така да се отчита крайното гласуване. От ГЕРБ СДС обаче направиха контрапредложение, като предложиха всеки депутат да бъде извикван поименно и да казва какво е предпочитанието му. В крайна сметка, след гласуване стана ясно, че преобладава мнението да се подкрепи предложението на Има такъв народ. След като бяха прочетени кратките биографични справки на двете кандидатки за председател на Народното събрание, Николай Хаджигенов от Изправи се, мутри вън, от парламентарната трибуна използва обидни квалификации по адрес на Цвета Караянчева. Това провокира Вежди Рашидов, който също от парламентарната трибуна призова да се спазва добрия тон. Призова също депутатите от ГЕРБ да не се наричат мутри и поиска председателстващата Народното събрание Мика Зайкова да призове депутатите да се спазва добрия тон. Тя се съгласи с него. Още за разменените реплики, вижте сега. Бих искал да отправя един апел към всички вас. Парламентаризма и функцията на председателят на парламента да не служи като срамно смокиново листо, прикривайки ужасите на ГЕРБ и управлението на Борисов. Веднъж, на следващо място, бих искал да ви помоля всички вас, този титаничен интелект, велик географски откривател, да върнем гордостта на Кърджали, специфичното производство на определени поцинковани изделия, където му е мястото. Към вас по-скоро се обръщам. Да не позволявате от това место, където 5 мандата работа, квалификации от сорта на мутри, защото това е доста неприятно за тези 200 човека в тази зала. Достойният човек посочва кой е мутрата. Къде е мутрата? Аз се чудя защо на вас прякора ви викат всички сестра Галева. И ви викате за мутри. Аз не съм мутри. Може да ме проверявате колкото искате. Вече го направиха цели няколко министри. Що обиждате тези хора? Кой е мутра от тях? Посочете я. Дайте заедно ще я линчуваме. Уважаеми дами и господа, много ви моля да се въздържате. Нека пред очите на целия български народ, който сега ни гледа, да не си разменяме обиди и да се превърнем в пазар. След като беше избрана, Ива Митева зае председателското място на трибуната на Народното събрание. Оттам тя благодари за доверието, което и гласуваха депутатите и призова колегите си да положат усилия за диалог и висока парламентарна култура. Чуйте още какво каза Митева.
На 4 април повече от половината български избиратели изпълниха обществения си дълг. Изпълниха обществения си дълг и дадоха своя глас, за да се конституира Народното събрание. Към нас и нашата работа са обърнати очакванията на избирателите за изпълнение на предизборните програми, за ясно, предвидимо и стабилно законодателство. Дело не на каприза на минутата, а плод на здраво обмисляне и всестранно разглеждане, както казва Тодор Икономов. След като беше избран председател на Народното събрание, депутатите гласуваха и кои ще са новите заместници на председателя. Гласуването за заместник-председатели беше заедно за всички. И така, заместник-председател, предложен и избран от ГЕРБ СДС, ще е Цвета Караянчева. От Има такъв народ, Виктория Василева, от БСП за България, Кристиан Вигенин, от ДПС, Мукадес Налбант, от Изправи се, мутри вън, Татяна Дончева. Благодарим ти за тази информация, Вера Александрова. И както вече стана ясно, в понеделник започват първите консултации за връчване на мандат за ново правителство. Пред депутатите в парламента президентът Румен Радев заяви, че една безпринципна коалиция само би задълбочила кризата. Президентът формулира най-важните задачи пред 45-я парламент. Първото е по създаване на правителство. Кризата с COVID-19, фалитите, бедността, неотложната актуализация на бюджета, преодоляването на драстичното изоставане по всички важни показатели в Европейския съюз, необходимостта от интензивна модернизация на страната, изискват оперативни решения. За да се реализират тези задачи е нужно правителство, заяви държавният глава. Той предупреди, че една безпринципна парламентарна коалиция само ще задълбочи кризата. Още в понеделник ще проведа консултации с парламентарните групи за съставяне на правителство. Постигането на управляващо мнозинство, колкото и да е необходимо, не следва да бъде математически сбор от гласове. Защото безпринципна коалиция може само да задълбочи кризата. Най-важната задача на новите депутати е да възстановят парламентаризма, заяви Радев. Никой не може да ви разменя, продава или отдава под найем. Нито да заглушава гласа ви. Вие носите свободната воля и доверието на хиляди избиратели. И не може да бъдете крепостни на никой политически лидер. Според Радев, първата задача на 45-я парламент е ново изборно законодателство. Включващи 100% машинен вод, видеонаблюдение, изсветляване работата на изборната администрация, справедлив достъп до медиите в предизборната кампания, повече избирателни секции и осигуряване на дистанционно гласуване за сънародниците ни в чужбина. Укрепването на държавността е друга непосредствена задача пред новия парламент. Необходими са решителни действия за демонтаж на отхвърляне от избирателите управленски модел, за утвърждаване на върховенството на правото, неутрализиране на задкулисието, пресичане